Ако е по-малко, по-малко 20% са гласували, всички Народното събрание дори да искат да го приеме, да обсъжда за или против, няма право. Он е господин не от Испания. Италянец. На мене ми викаш една мароканка, съм италианец. Мароканка. И тя ми вика, аз бях по-млад тогава. 2001 година, колко съм бил. И тя вика, и старш, че тя била по-голяма, вика, но старш. Тогава, ако бях останал, ще да се почерни моята. И въпреки всичко, то детето като тръгне, той е конска паца. И накрая, нали, пак се направили. И накрая Ной фан. И аз бях написала Ной факано. Съдбата е описа родител. Не веднъж съм им казал, че децата са някакъв плащане. Да. Има и след това иначе че... Ако въпросният човек не беше ги оставил. Така ли щяха да им бъдат децата? Аз по-скиер не беше. Докато си припомня, защото ти кажа, аз се правих месечка. Помня с карти на френски. Добре си мога да